в деня преди големия полуфинал на България и Италия в Копенхаген, в Пловдив, разговаряме днес с бащата на капитана на българския национален отбор Тодор Алексиев. Как се чувства един баща да гледа сина си по телевизията и да прави такива страхотни матчи, изобщо отбора да побеждава по този начин на европейско ниво? Това нещо няма как да се обясни, просто трябва просто да се почувства, трябва да се случи, за да се разбере. Няма как да се обясни, някой да те разбере. Трябва да се изживее просто. Особено матча с Полша, това беше едно фантастично изживяване за всички. И това, което предстои, е по-важно от това, което мине. Надявам се да победим Италия в утрешния ден. Успяваш ли да спиш през нощ? Не, категорично не, след матча с Полша и Германия не. А преди матч как е? Почти също. Почти също. Добре, каква е оценката ти на представянето на Тошко? Аз едва ли имам право да давам оценки на сина ми, то е достатъчно високо ниво. Но нашия отбор не се говори за играчите, говори се за отбора, който е най-важното и може би за това и печели. Ние имаме отличен отбор. И всеки си върши добре работа и затова успехите са неименуеми. А имаш ли някакви суеверия, нещо, някакви талисмани или нещо, което правиш за да помагаш на отбора пред телевизор? Много, те са много. То не е само по време на самия матч. Ритуали преди матча, време на матча и така, те си остават за мен, те си моят тайна. Кажи един само интересен да сподели един от тях. Винаги си обичам фанелка, в която да има ли зелено, бяло или червено, да речем. Добре. И никога да няма цвета на врага, да няма цветовете на противника, с които ще играем. Ще се осмелиш ли да дадеш прогноза за крайната класира на България? Не, не мога да дам така... Да дам оценка, да дам прогноза за класирането, но искрено се надявам поне да победим Италия. Да се победим Италия и да вземат този медал, който го мечтая толкова време, момчета, за който се бориха много, за който дараха всичко от себе си и мисля, че го заслужават. Ще стискаме палци, благодаря ти. Благодаря.